Аз не един път съм бил принуден да припомням в каква ситуация управлява това правителство. Очевидно, това е една доста трудна ситуация. Ситуация, в която първо има икономическа криза и тя е факт. Тази криза е подготвена с десетилетия и не може да се реши за месеци, но тя неизбежно създава у хората неудоволствени чувства. Защото има и лишения, има и трудности, има и неща, които много не си иска да се оправят, и те не могат да се оправят тук тъй. Това е едната страна на нещата. Другата страна на нещата е, че това е правителството на една гигантска промяна и срещу него естествено има много атаки. Атаки от негови осъзнати противници, атаки от хора, които попадат в популистки капани, атаки дори от хора, които може би си мислят, че гледайки на някой фрагмент от нещата, могат да предложат по-добро разрешение и бързат да го сторят по агресивен начин. Това може би има връзка вече и с начина, по който сме били направени да реагираме на света, но всичко това в комбинация доведе до добре известните 40 стачки, които атакуваха това правителство, до невероятната кампания в медиите, която и до ден днешен се води срещу него, и до нападения, открити атаки срещу него, дори от места, от които човек не би трябвало да ги очаква. Ние не живеем в една страна с утвърдена демокрация, в която нещата могат да се вървят и сами, и трябва да се правят сложни балетни стъпки в политиката. Ние живеем в страна, в която се извършва една огромна промяна и тази промяна е подчинена на определени принципи. И това са принципите, които това правителство спазва и ще продължава да спазва.